61 деца от Добрич са обходили представители на Регионалното управление на образованието на Общината и на Социалната служба миналата седмица. Посещенията са във връзка с постановлението на Министерски съвет за обхващане на отпадналите от училище деца. От тези 61 деца категоричен отказ да посещават учебно заведение са попълнили декларации 3 родители на деца. Записани за 8 деца и едно дете всъщност е проведен разговор и майката е обещала да го запише, като 3 от тези 9 са в детска градина и 6 в училище. Разработена е процедура за налагане на санкции, която предстои да бъде утвърдена. Тази процедура има два момента. Единият момент е за ученици, които посещават учебните заведения, но имат повече от 5 неизвинени отсъствия или ако се касае за училище, или повече от 3 дни не са посещавали задължителното предучилищно образование в детска градина или в училище. Ако децата не се върнат в училище, ще бъдат наложени глоби за административно нарушение. Законът предвижда финансовата санкция да бъде между 50 и 150 лева.